Днешната кауза на благотворителния пазар е да подкрепим Центъра за социална рехабилитация и интеграция на Сдружение Паралелен свят, в което ние работим с над 40 младежи с интелектуални затруднения. Имат нужда от най-нормални такива, да кажем, електрическа печка. Друг лаптоп, на който да правят различни програми, има за рисуване, които са свързани с развитието на техните умения, това да различават цветовете, фигурите. Те реално имат нужда от помощ в момента, тъй като има затруднения с помещението, за изплащане найма за помещението, в което се помещава тяхния център. За да могат да си изплатят наймите, които дължат да се навак с наймите, сумата е около 8000 лева. През зимата тока, ако ние не се събираме в едно помещение, я трябва да ползваме всички помещения, скача от 200 лева нагоре. Направихме социално предприятие и младежите, които работят са на трудов договор. И най-малкото поне трябва да им плащаме осигуровките и трябва да получават също някакво възнаграждение. Идеята беше всеки да приготви нещо домашно, да дойде и да го предложи, който иска да дойде да опита и да пусне колкото му е на сърце. Чрез усилията на майка ми донесохме една бананова торта. Вчера я направихме, в момента нея я няма. После може да дойде. С бисквити. Кой ги направи? Ами, майка ми.